За изминалата седмица са настъпили 20 тежки ПТП-та на територията на град София. В тях са констатирани 29 ранени лица. За щастие, за отминалата седмица нямаме загинали на територията на град София. Като от страна Столична дирекция на вътрешните работи се провеждат редица мерки и специализирани полицейски операции във връзка с намаляване на пътно-транспортния травматизъм и затягане контрола върху водачите на моторни превозни средства. Какви мерки предприемате? За отминалата седмица беше проведена специализирана полицейска операция, която извършваше контрол върху водачите на моторни превозни средства, които управляват същите без поставени обезопасителни колани, както и пътниците, които се превозват от тях, дали са поставили съответно същите обезопасителни колани. Знаеме, че едно от честите нарушения, които се извършват на територията на София, е и говоренето по телефона от самите водачи, ползване на мобилно устройство по време на управление. Там бяха насочени също усилията на пътна полиция, като резултатите са съответно в цифри изразени по следния начин. 155 са участниците в пътното движение, които са наказани за неизползване на обезопасителни системи, включително пътници, включително и водачи, които не превозват деца в непоставени в съответните столчета и по съответния начин. По отношение на водачите, които са използвани мобилен телефон, 62-ма са наказани за същото нарушение. Особен акцент беше и към неправилно пресичащите пешеходци, тъй като след отпускарския период столицата има доста интензивен трафик, не само на автомобили, но и на пешеходци, като за отминалата седмица са наказани 105 пешеходци за това, че са пресекли не на съответните места. Каква е глобата? Глобата съответно от 20 до 50 лева, в зависимост от тежестта на извършеното нарушение. Има ли статистика от миналата седмица относно шофьори, които са употребявали алкохол или наркотици? Да, за отминалата седмица 9 водачи са установени под въздействието на алкохол. Говорим от служители на пътна полиция. Още 12 такива, които са управлявали, употребили наркотични вещества. Нещо за гонките? Форсиранията по булевардите? Какво точно ви интересува? Нещо санкционирани, хванати? Работим усилено в тази насока. По отношение на гонките, там основен акцент в това нарушение е превишената скорост. Само за изминалата седмица на територията на София са установени 7288 водача, които са превишили максимално разрешената скорост. Имате ли статистика, кой часови диапазон засичате тия скорости? Часовите диапазони са по-скоро в периодите, когато няма интензивен трафик. Самите основни булеварди са по-ненатоварени, за да могат, разбира се, водачите да развиват тази скорост. Може ли да кажете, какво стана с онзи, дето се опита да направи шанса от спирката на булевард България? Местопроизшествието е посетено, издадени са съответните документи, водачът е санкциониран за това, че неправилно така контролира автомобила, съответно и реализира ПТП. Ма разбрахте ли каква е причината? Смисъл, как може един автомобил да влезе направо на спирката? Тук по-скоро първопричината за този инцидент е разсейване на водача. Разсейване на водача най-вероятно е използвал мобилно устройство, след което, разбира се, съчетано с превишената скорост, и съвкупността от двете нарушения довело до този инцидент. Би следвало наказателното постановление, което да получи, да бъде в размер на 200 лева санкция. Очаква ли се по-засилени проверки към края на седмицата? Очаква се повече хора да се приберат, да гласуват за предстоящите избори? Пряко сме ангажирани не само към контрола на пътното движение и подсигуряване на дейностите, свързани с превоз на бюлетини. Всички екипи на пътна полиция, не само на пътна полиция, ами и на охранителна полиция на територията на Столична дирекция на вътрешните работи, ще бъдат навън, ще бъдат на работа. Съответно, основният приоритет е протичането на изборния процес, но
и запазване и живота и здравето на всички участници в пътното движение. Бихте ли припомнили, понеже и на мен ми се случва вероятно на всички тук колеги на хората в София, напоследък има много големи задръствания, които създават доста такива тапи по Цариградско, по основните пътни артерии. Предвиждате ли нещо да се прави в бъдеще, поне да се намали, то е ясно, че няма как да се... за да не стават повече рискови ситуации? Ами, нека да кажем, че пропускливостта на пътната мрежа не зависи само единствено от действията на пътна полиция. Да, ние правиме нашите мерки, специализирани полицейски операции в тази връзка. Съответно са планувани мерки с Столична община, за да се улесни самия трафик. Нещо, което от страна на пътна полиция се така извършва активно, е непозволяването на повечето от водачите да спират за престой на големите булеварди, с който си престой да забавят останалия трафик на движението. Това са едни мерки от страна на пътна полиция, които биха довели до благоприятен резултат. Не само спирането, ами и паркирането, и спирането на възможността да се използват всички ленти на пътното платно. А с Столичната община какво правите? Ами с набелязваме конкретни мерки за една от мерките в този аспект. Това са нашите свързани мерки с нашите правомощия. Какво ви казват от общината? Ами предполагам, че техните мерки ще са свързани с това, за да се подсигури по-дълга вълна, зелена вълна на съответните светофари, на които забелязват натоварване на самия трафик, посока движение на автомобилите. Тази сутрин бе задържан бус с мигранти на околовръстното в София. Може ли да дадете малко повече информация? Ами да, задържан е такъв бус. В момента текат, всъщност са приключили процесуално следствените действия. Образувано е съответното досъдебно производство и нямаме възможност към момента без позволението на наблюдаващия прокурор да даваме повече информация. Няма пострадали в самия инцидент. По-скоро рутинна полицейска операция. А открит ли е шофьора, който управлява управлението? Текат процесуално следствените действия. Нека да приключат и тогава можем да дадем повече информация. Благодаря ви.